Батка, хората търсят някоя оферта в наличност, понеже не им се чака. Някой изгоден автомобил. Как бе, веднага ще направим всичко възможно, пак както винаги да са доволни от нас. Сега тази седмица имам страшна оферта. Щом искат топ предложение, ще им дам топ предложение. И то не нещо друго, а нашата топ продажба за нов хубав автомобил и то с супер икономия. Добре, кой е този хубав автомобил, който е? Само единствено в рамките на тази седмица до петък мога да им дам Q7 черна с черна кожа, премиум плюс техник. Говоря ви за вентилирана кожа, 20 джантри, 4 зонов климатроник, панорамен покрив, дигитално табло, обдухвани, подгреви и така нататък. Ни дърпай, това не е твоята жигула. Q7 все пак, ало! И в случая, да. И в случая, какво е топ предложението? Не чакаш нито ден. Още днес, ако дойдеш с парите на нашата база, 65 000 лева. Ако някой ми намери такава Q7 за 65 000 лева, където и да било, на тези километри, с тази истинска история, в това състояние, да дойде да го почерпа бутилка уиски. Но няма да стане. Само единствено при нас е то черен звяр, черно на черно, ако си истински тарикат, идваш и го взимаш за без пари. Ако това не е топ оферта, не знам кое е. Както винаги, usacars.bg, няма кой друг. usacars.bg